Днес е голямото събитие на Aquasource, с което се стартира новата година, а именно Kick-Off. То ще се, и даже в момента се излъчва, до преди 5 минути го гледах. След малко, след като свърша с видеото, ще продължа да си го гледам. Той е за всички регистрирани бранд амбасадъри към Aquasource, всички хора в цяла Европа, в Англия и в България, на което най-вероятно ще представят нов продукт. След малко ще продължа да си гледам. Искам да ви покажа какво си днес ми дойде като доставка. Бях си закупила. Една коластра отделно си я бях закупила 120 капсули, тъй като идва, даже вече вълнува някакъв грип. Ние нямаме проблеми вкъщи, всички сме здрави, както многократно споделям, но за това нещо благоприятства коластрата на Aquasource. Също така си закупих промотионалния пакет. Всеки, който е регистриран към Aquasource, може да се възползва от него. Лесното начало за пълен детокс на организма и бонуса ни е една голяма упаковка зелена енергия, с която ще си направим страхотен детокс. Какво има в лесното начало, тъй като повечето от вас не знае. Всеки един при регистрацията си може да си го закупи това нещо на половин цена. Един такъв пакет струва 210 лева, нали? Но ако си направите регистрация към Aquasource, която струва 99 лева и е за цял живот тази регистрация, единственото като ангажимент имате да си поръчате един продукт за цялата година, за да ви седи активна регистрацията към Aquasource. Не мога да си представя още, че има хора такива, които не продължават след регистрацията да си поръчват неща, но това си е техен избор. Значи не са изобщо достигнали до информацията, която се предоставя от Aquasource, тъй като все още не са озрели до тази информация. И така, какво включва детокс програмата ни? За всеки един, който не е ползвал никакви добавки на Aquasource до момента, е хубаво да мине през тази учителна един месец програма, 4-седмична програма. В нея, ето какво има. 4 продукта. В всяко навесно начало си има опътване, ето на всеки един език, ето тук ги има на български език, как се започва стъпка по стъпка, първа седмица с коя от продуктите, втора седмица, трета, четвърта. За всеки един, който не може да се ориентира, макар че е написано перфектно на български език, няма какво да се бъркате, но за всеки един регистриран под мен, аз поемам ангажимента да му обясня как се стартира стъпка по стъпка. И с какво се започва още първата седмица? С бифидус комплекс. Това е за цялостно почистване на дебелото черво, да се нахрани с добрата бактерия бифидус. Също така има водорасли АФА, витамин С, витамин В5, В12 и водораслите на Aquasource. Това е уникален продукт, с който се започва. И с храносмилателните ензими на Aquasource миналия месец доста беха покрай празниците актуални, макар че аз периодично си включвам преди хранене винаги по един ензим, за да нямаме дискомфорт от подуване, газове и така нататък. Преди хранене по една капсулка се взима, на обед и преди вечер, нали, по 2 капсулки. В така наречената схема си има всичко описано стъпка по стъпка. Втората седмица вече се започва сутринта с пробиотика цедифил за тънките черва. Това си е с друга бактерия, която ще насели червата. Така и четвъртия продукт за пълна детоксикация и хранене вече на клетките, изчистените клетки от токсини и шлаки са водораслите АФА. Всичко си е написано по схема. Това е най-лесното нещо, което може да направи човек, който не е приемал продукти, за да направи пълен детокс на дебелото, на тънките черва, изобщо на всичките системи в организма, след което вече, в зависимост от неговото състояние, дали има нужда от детокс на черен дроб, за отслабване и така нататък, за всичко си има определени схеми от нашите супер храни. И подаръка ни е една опаковка зелена енергия. Тя е уникална, има органична спирулина, сок от спирулина, водораслите АФА и алфа джус. Всичките ни продукти са подходящи за вегани, нямат глутен, без ГМО са абсолютно всички сертификати, които трябва да са необходими, за да се предоставят и да са номер 1 супер храна в света. Си ги има Aquasource, но за сертификатите аз няма какво да говоря, тъй като всичко си има обявено в интернет, където да штракнете всичко едно нещо си е обявено. Моята цел е да ви помогна с определените комбинации, при кой какво състояние има, а най-хубавото да се започне с профилактика, за да не се стига изобщо до някакво вид заболяване. Бъдете здрави и информирани. Ако имате нужда от повече информация, пишете ми налично или телефонния номер под видеото, над видеото, навсякъде си оставям моите контакти. И това аз продължавам да си гледам Kick-Off. Успешен ден!